Една година отлагам да направя това видео, но сега тъкмо ще ви разкажа цялата история от край до край. Сигурна съм, че не съм единствената. Има безброй още жертви на фризьори, които си мислят, че могат всичко, но само си мислят така. За да ни вземат паричките, ни уверяват във възможности, които нямат, а ние като клиенти няма как да знаем. Знаете ли поговорката «Роди ме мамо тъпа, аз сама ще се изрося»? Аз ако бях поне сама се изросила, нямаше да е толкова зле положението. В моя случай е «Роди ме мамо тъпа, аз сама ще ида да ми изгорят косата». Отидох на фризьор и от естествено черна коса с руси кичури попитах може ли да ме направи цялата платина на руса. Фризьорката каза «Да». На въпроса сигурна ли е, тя каза да, това е най-лесно. Увери ме, че няма да съм жълта като пиле, забърка нещо мастилено синьо и ето го резултата. Имах сини, лилави, оранжеви, жълти, черни и всякакви цветове в косата. За черното отговорът беше, че ще се измие. Но как ще се измие моя естествен цвят? Това не беше голям проблем. Под лилавите петна, които виждате, нямах кожа. Имах живи рани, които хванаха коричка и косата в тях се скъса до корен. Има случаи, в които след такава травма косата спира да расте. Жените слагат перуки, задушават увредения и без това скалп и съвсем завинаги остават без коса. Слава Богу, моята не се предаде и за 2 месеца дръпна на дължина, та ми остана надежда, че всичко ще се оправи. Та и това не беше големия проблем. Най-лошото беше, че косата ми толкова много изгоря и се съсипа, че 4 месеца никоя друга фризьорка не се нае да поправи непоправимото. Всяка ме гледаше, кръстеше се, снимаше. За да не ходя като папагал, покрих това недоразумение с тюрбан. Роднини, колеги, приятели се заливаха от смях на моята прическа. В един момент свикнаха и само отсъкаха съжалително с език. След няколко месеца косата свитна вълна, се скъса и опада. Отдолу се откри още по-голяма шарания. И тогава взех дръзко решение. Взех си чак от Полша щадяща боя за коса и сама изросих само тъмните петна в косата ми. Справих се доста по-добре и от самата фризьорка, която ми изгори косата. Вече не се криех и не предизвиквах у хората едновременно оплаха, смях и съжаление. След още 2 месеца този път много внимателно избрах фризьорка близо до Видин, която се нае да оправи петната, като прелее русото с черните ми корени. Тя също като ме видя, беше леко в потрес. После й показах първоначално как изглеждах. И тя се ококори. Прекръсти се и с думите, че не знае колко коса ще остане на главата ми и с разрешение от моя страна, започна работа. В един момент включи машинката за подстригване, но я скъси съвсем малко и я оставихме така, че ако сега отреже изгореното, ще ми остана 5 см дължина коса на главата. До тук добре, много добре се получи. Казах си, ще ходя така, има няма година, година и половина, докато здравата ми коса порасне. Е да, ама не. Първо, боята падна от моята изгорена коса след точно 4 измивания. И второ, не спираше да се къса и пада. Сега вече се доверих на човек, който знае начин и средства от черна коса да стане платинено руса, без да гори косата повече. И стъпка по стъпка, малко по малко, след 6 месеца, постепенно изсветляване и скъсяване на увредената четина, целта е постигната. Косата ми е това, а беше това. Ех, да запазим миг мълчание за всички изгорени коси по света, от фризьори, които не могат да си преценят докъде им стигат възможностите. И нямат смелостта да кажат на клиента, тук не е какво искаш, а каквото мога, а аз не мога много. Трябва ми още година време да расте, за да мога да кажа, че си харесвам отново косата.
До тогава здраве да е. А на любопитните от вас ще кажа, не, не съм убила фризьорката. Жива е. Но да се моли, да не я срещам някъде случайно, че ще ни дават по новините.